Моите се познават, съжалявам, че не трябва да дойда, но иска трета на деба и буклука да я въмръсна да я. Изкарам пушката, ще го отгръмна. Живота му струва 20 стотинки да я би вземала да я. Боклуците. И 100 свещи я запалим и 200 светя за такова, не мога да върнете. Добре, Петя. Благодаря ти. Благодаря. От тук сме, нали?